Какво те тревожи? Изглеждаш разсеян. Опитвам се да намеря перфектния подарък за рождения ден на сестра ми, но нищо не ми харесва. Виж, тук гледам някакви джунджурики в Инстаграм, ама нищо не ми харесва. Знам колко е трудно да откриеш нещо специално. Повечето магазини предлагат едно и също. Точно така. Искам нещо уникално и качествено. Имам идеалното място за теб. Виж, чувала ли си за Димс 92? Не, какво е това? Онлайн магазин с невероятни подаръци за жени. От чанти и портмонета от естествена кожа до кутии за бижута и елегантни ключедържатели. И най-хубавото е, предлагат и гравиране. Вау! Това изглежда страхотно! Сестра ми обожава точно такива елегантни аксесуари. А цените как са? Много достъпни, а сега имат и специални отстъпки. Освен това, доставката е бърза и надежна. Не се затруднявайте с избора на подарък. Посетете dims92.com и открийте разнообразие от стилни и персонализирани предложения за всеки специален момент.